Да, черни са. От естествена кожа. Разбира се, че съм намаление. Ама как ще си ги купувам аз? Той ще ми ги подари. Трябва да отидем днес. Ами колко? Ами супер, да, аз съм свободна, разбира се. Айде ще се чуем след малко. Какво има? Няма си да представя днес какво ми се случи. Какво? Намерих 5 лева на улицата. Супер! Аз пък намерих 20. Чисто е, къде? На улицата? Не, в портфейла ти. Айде, мило, аз излизам. Thank you.